Здравейте, приятели, аз съм Алекс от Кралалекс.bg. .bg шахот. Не мога да отворя с друго нещо. Ским съм. Трябва да отворя с нещо друго. Това е факта ми. И за вас реших това видео да е 10 минути. Точно за вас, защото 10 минути е по-удобно за игране. Да. 12 часа, тук виждате 12. И нето ми е много манинко слаб. Много извинения. Чайте, защото от това може да си казва и така да го туря това. Не мога да купувам игри, да ви го кажа това. Но, наблизам към само 12, ще мога. Трябва и само 2 години да чакам. Което е много, разбира се, трябва да чакам поне 2 години и повече. Let's go. Правим райд, дай да видим. Пускай на играта да кажем. Ако това означава да свалим. Да, ще чакам. Тази е тъпа. Аха, оха! Тази е гочна. Чай, даже, докато да може да сложи това. Тук не любим. Че. Не се бъгай, моля се. Ари. Много добре. Чай, аз ще спрем докато се стои това. И върнах се, брате, и дай си ми гледате фейса. Как да пусна играта? Да, игра. Искате да ползвате на тази игра? Да. Кани. Се лагваме заради той. Сега чакаме той да се заради пак, и да, върнах се. Сега чакаме да изради. Ари. Ама гане. Microsoft 34 Windows. Стъпка 3 от 3. Добре, ари, изради. Стъпка 3 от 3. Добре, мамо. Или да се не писа. И пускам да съм много. Да. Фак, много. Добре. Тонка. Не, хвали. Я да се пусне. Не. Какво ми видиш? Стиги, нищо. Добре, що ми видиш? Добре. И трябва да режем. Моля, стига, и то съм. Плаша се искам да кажа. На тази случай, нека сложи край. Майка ти! По-статко. Мама ти. Майка ти, къде си е? Ко бягаш? Къде отиде? Пак ков, не? Къде си? Само ти свърши. Юх, мамо. Къде си? Дивсил съм. Не трябва да тъй. Не трябва да тъй, ще ми гръмни нещо. Сега бе! Има пашите, слухам се. Трябвахме да го прави. Моля се. Тази игра е малко опасна. Спирам да тъкат на такова ми иска. И да логнахме. Чакам сега. Оха! 10 нови. Следващо Portal Gun. Следващо блокиране време. Няма ли безплатна игра? Готово. Пак е добре. Безплатни игри да, нали? Тази га изтрем. Фак, не е ли Голак, тази игра. Да, съвсем. И да, намерих една игра, която се казва Прав Хауале.
И да, има някакво седно момиче и с мустаци, това е глава с дядо на него, чакай, тика с играта, Браунхаус е името и сега се върши. Да, докато се гледате и 105 минути трябва да белята. И да, трънк се, ето и е играта. Да я пустим. Виждате ме екрана в момента и се радвам. Interesting. Окей, това е тук. Дом. Май меню. Онлайн. Ого, гочено! Върши съм се. Аз съм се. Жена? Каза се случи, че съм... Yes! Научам си името. Добре. Иска... Окей. Кой това? Как се бия, бе? Как се бия? Добре, аз не знам как се бия. Не знам контролите на играта. Мисля. One, go! Добре, да научиш на моя яба. Но... Меч! Утка се дра! Фак! Вземи меча! Уху! Бил се като луд! Уху! Ми! Убих го! Не съм бил! Фак! Уху! Бих! Yes. Уху, как е чие? Аз като луд съм бил! Майка ми. Уха! Майка ти! Уху! Вземи меч! К! Аз мачам. Мри! Бри! Мри! Много добре. Играта мисля да ни загряват тъй, защото понякога и виото са... Оха, бягай. Ау! Мамо, не отдър. Ама ти! Умрях. Аре бе! Добре, че мога да чуя. Майка ти, бягай. Откъде ми даш бомба? Там бомба ми трябва! Бомбата ми трябва! Меч ми трябва! Пада! Къде съм? Аз къде съм? Ау! Имаме такова комбо. Къде ти го знаеш? Майка ти! Да. Аз съм добре. Някои вече умират. Аз съм настъпен. Събия сърце, майка. Сърце се бише повече. Аре, Сантос! Аре! Убивам. Това не си било. Много добре. Добре. Това ма е много добре. Бас играта. Плюс една, 6... Уха, как ли чуе? Уха! Чакай, да не. Аз ли чуе? Паме! Так, 39 минути. Вие колко ми ще начава да видим това? Вижте къде е живота. 9 минути! Браво, бе! Още минути ще се случава. Съм дам. Май не са от глата ми. Аре, що ми не нападат се?
Боже мой. Сейчас вам с ума скорее всего. Кто с ума скажет. Арве, А, сфârșit, și aici aveți răbdare, că le